Здравейте, аз съм Мартина Маринова. Днеска се намираме в село Брашлян. Дойдохме да се разходим, така че заповядайте с нас. Село Брашлян се намира в Странджа планина и е известно като селото с най-много запазени стари къщи от периода 18-19 век. Брашлян се намира на 15 км от Малко Търново и на 9 км от Звездец. В миналото селото се е казвало Сърмашик, което в буквален превод от турски означава Брашлян. От средата на 20 век голяма част от жителите на селото се изселват към Малко Търново, а по-късно и към Бургас. Днес село Брашлян е обявено за архитектурен резерват, като някои от най-ценните исторически места са Келийното училище и църквата Свети Димитър, която е една от най-старите запазени в Странджа. Тя е построена през 17 век, намира се на площада в Брашлян и е обявена за паметник на културата. Църквата е вкопана в земята, нещо характерно за този период на османската власт. Съгласно действалите закони по онова време, християнските църкви трябвало да са не по-високи от турчен яхнал кон. Село Брашлян е любимо място на туристите заради лесният достъп, разположен на 2 км от главния път Бургас-Малко Търново. Освен това, в селото се предлагат и нощувки в нови къщи и хотели, изградени в автентичен странджански стил. В околностите на Брашлян има възможности за разходки сред природата, като един от маршрутите води до водопада до Козак и село Стоилово. Интересен факт е, че песента "Ясен месец вече изгрява", който се превръща в химн на Странджа планина, е бил вдъхновен именно от село Брашлян.
Част от нашето пътуване премина и през Петрова нива. Местността е известна с проведения през 1903 година конгрес, на който се взима решение за вдигане на така нареченото Преображенско въстание. Днес на Петрова нива може да бъде видян издигнатия през 50-те години монумент в чест на четниците от въстанието. През 2003 година е открита и църквата Света Петка. Самото място представлява издигнато широко равно поле, разположено над меандрите на река Велека и река Младежка. От него се разкрива впечатляваща гледка към коритата на реките и потъналите в зеленина Странджански гори. Лесно достъпно единствено от към село Звездец, като единственият достъп до него е само от пътя Бургас – Малко Търново. Всяка предпоследна събота на месец август на Петрова нива се организира събор в чест на подвига на опълченците. Това беше нашата разходка в село Брашлян. Ако ви е харесало, може да го посетите. А преди това да се абонирате за канала, да цъкнете камбанката, да напишете някой коментар дали ви е харесало и до нови срещи. Чао!